Здравейте! Днес ще говорим на темата, която доста от нас се интересуваме. Това е как да направим някого да е обсебен от нас. И тук целта е само една. Ти самата да бъдеш обсебена от себе си. Защото когато ти самата си обсебена от себе си, другите естествено започват да бъдат обсебени от тебе. И важното тук е да разбереш, че ти не може да накараш хората да бъдат обсебени от тебе. Но единственият начин, по който те могат да станат обсебени, е когато видят, че ти инвестираш парите върху себе си, времето върху себе си, че ти просто обичаш себе си. Хората често нямат това, липсва им любов към себе си, липсва им увереност. Затова, когато те погледнат, те искат да бъдат около тебе, те искат да бъдат с тебе. Те искат да бъдат като тебе, защото ти имаш това, което те нямат. Ако наистина искаш да разбереш как да накараш хората да бъдат обсебени от тебе, всичко е свързано с теб самата. И в момента, в който хората видят, че ти следваш мечтите си, че ти се грижиш за себе си, че ти буквално се развиваш във всяка една област, това е момента, в който те ще започнат да се привличат към тебе. И по този начин хората с висока вибрация също ще се привличат към тебе. Не може да привличаш хора с висока вибрация, ако ти вибрираш на ниско. А как да вибрираме на високо? Е когато просто се наслаждаваме на живота и се радваме на всеки един ден. А когато постоянно си затворен в стаята и постоянно си казваш: "О Боже, защо нищо не ми се получава?" и постоянно се оплакваш, тогава вибрираш ниско. Така че на първо място трябва да оправим мисленето си. Искаш да бъдеш човек, от когото хората са обсебени. Но защо биха били обсебени от тебе, когато по цял ден си стоиш в стаята, слушаш тъжна музика, гледаш тъжни предавания, постоянно си негативна и си задаваш въпроса: защо хората не са обсебени от мене? Защо това момче или момиче не е обсебено от мене? Обсебено от какво? Когато имаш ясна визия за себе си, това каква би искала да си и си кажеш: знаеш ли какво? Ако бях такъв човек, щях да съм напълно обсебена от себе си. И когато изчистиш тази визия в главата си, седни и си помисли: как трябва да изглежда идеалната версия на себе си? Какво трябва да яде, как трябва да се облича, къде да излиза, как да се държи, как да говори, какви манери да има. Абсолютно всичко, няма значение какво. Когато ти започнеш да се държиш като този човек, дори да не си стигнала до там, но ти се държиш по този начин, ще привлечеш хора, които ще ти помогнат да стигнеш до това ниво. Но когато се фокусираш върху себе си, върху страстите си, върху целите си, върху нещата, които обичаш да правиш, обещавам ти, че дори няма да искаш хората да бъдат обсебени от тебе. Просто няма да имаш нуждата от това. Защото ти вече ще обичаш себе си, ти ще обичаш живота си, ще обичаш нещата, които се случват в живота ти. И няма да стоиш и да се чудиш как този човек да стане обсебен от мене. Предполагам, че сте забелязали, че след раздялата мъжете и жените започват да променят начина на живота си. Когато започват да ходят на фитнес, да тренират, те започват да изглеждат по-добре, намират си нови приятелства, излизат, забавляват се. И изведнъж те спират да се интересуват за бившия си, за бившата си и си казват: знаеш ли какво? Аз повече не се интересувам от тях, повече нямам нуждата си от тях. Защото човекът, който всъщност искаме, сме самите ние. И предполагам, че всички знаем, че всичко е въпрос на енергията. Например, момиче влиза в стая и не се интересува кого ще впечатли. Тя влиза и мисли как ще си прекара забавно с приятелите си. И това са най-привлекателните хора, които вибрират на високо ниво. Те са уверени в себе си и те са там, за да се забавляват, а не за да впечатляват някой. И ще видиш как повечето хора ще се насочат към нея, ще отидат при нея, ще се запознаят с нея, ще я гледат, отколкото към хората, които са отчаяни и се чудят кого да впечатлят, как да накарат някой да ги погледне и са с мисълта: "Оф, Боже, как да накарам някой да ми обърне внимание, как да накарам някой да се запознае с мене." Ако искаш другите да бъдат обсебени от тебе, тогава те трябва да си мислят: "О, искам да живея живота, който живее и тя.
живота й изглежда супер интересен, супер забавен, тя изглежда супер щастлива. Искам да бъда около нея, за да изпитвам същите емоции, които изпитва и тя. Искам да излизам с нея, за да получавам тези емоции, които получава тя. Когато не мислиш кой ще впечатлиш, кой не, тогава енергията ти става по-различна. А както знаем, всичко зависи от нашата енергия. За да бъдат обсебени от тебе, самата ти трябва да бъдеш обсебена от себе си. Това е най-важното. И когато започнеш да се радваш на всичко, което се случва в живота ти, ще видиш колко много нови хора привличаш. И като ти, бившия ти, който вижда, че ти се променяш и ти се наслаждаваш на собствения си живот, те ще си кажат: леле, какъв хубав живот си живее, много щастлива изглежда. Нещо ме привлича към нея, искам да съм с нея.